Сини парфюми. Какво означава това? Те могат да се делят на светло-сини и тъмно-сини. Така или иначе, сини парфюми се наричат тези, които са по-универсални, по-гъвкави, по-приложими за различна ситуация и използвани в различна атмосфера. Често те могат да имат морски, летни, свежи, цитрусови или по-сладникави, ментови, дървесни нотки. Светло-сините парфюми, например, класика за това е Dolce Gabbana Light Blue, а това е бутилка с бач от 2014, истински звяр като трайност. Те са летни, цитрусови, свежи и наистина, представете си плаж, разходка по плажа, по крайбрежната, наистина едно лятно преживяване. Тъмносините парфюми са малко по-младежки, но не е задължително. Могат да имат аромат на ванилия, могат да имат нещо по-сладникаво, като Versace Eros, могат да имат мента и всякакви други нотки. Още един пример за такъв парфюм е Versace Dylan Blue. Много изчистен, много елегантен, една класика на Versace на много достъпна цена, която може да си носите в колата, може да си държите в офиса и да се пръскате за освежаване, без да мислите много дали е подходящ или не.